чакай малко! Ернан, какво правиш тук? Ернан, какво правиш ей там краси на линията? Стари, е! Чакай! Още встрани на линията! Аре, Ернан, търси! Ернан, е Бурко, е твоя, е Антоня! Браво! Отивай! Ай, Андрей, твоя, Андрей! Андрей! Твоя! Аре, але! И пага! Добре, браво, браво! Ай, дигай ръка! Алекс, изпълнявай! Хубав диагонал! Хубав диагонал! Наско отворимо! Наско отворимо на страни, бе! Арико, Бартале, влезна вътре си! Ари, хубав диагонал, Наско! Това е! Ари, малко по-силно, бе! Браво! Ай, супери, супери, Андрей! Андрей! Ари, ге! Ари, бе, Лео! Браво, Борко! Пас! Е, Борко! Браво, Лео! Бристе! Бристе! Аре, бе, Наско! Говорили, сутрема да почнем! Браво! Наско, какво ти е? Изморен ли си? И тъча! Около! На памет, Иване, бабо, ето! Отивай на се! Едно! Центрирай! Сега, Рани, сега! Сега! Ари, еге, би го е! Антоний гърба! Стой! Ари, Барди! Браво! Браво, Барди, браво! Ари, пак, Барди, Барди! Наско! Лео, покрия засадата, Лео! Свърши! Покрия, Лео! Браво, Наско! Отивай! Али, биго е! Биго, Алек! Браво! Али, Алек! Сявай си, Дани! Седи, ставай! Сяла го, пицаря! Алек, айде! Айде, Алек! Седи, седи, срам! Браво! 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 Пусти го, пусти! Айде, айде! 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 Браво, Тони! Айде! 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 Браво, дай да въртам! Айде! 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 Широко, широко, Рашини! Мирно! Да, да, мирно! Девди, не се пърляй, Девди! Борко, не може! Човече, не може да не може всеки пут ове се! Тя не може да тук беше добре, нали? По широко, па дубине! Изчезай се, нали? Ако не разумеш, има ко разуме! Чакай малко, Антоне! Пети пут! Ернан, е тази линия трябва да играем! Сърти го са дяти! Ела да тука, ела да тука! Дай, Лео, за сега се покриваш, Лео! Ай, високо! Стой!
Ajde, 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 Borko, pokrije se sadata! Ajde, Borko! Ajde, daj, otuka, turo je, bus! Ajde, dobro, dobro, njegoš! Ajde, stoj ko! Široko, tako je, on se gulje, su to je po školu! Bravo, Открите резултата на терен номер 2. Партизан Белград срещу Хасково 1-0. Това е вече деца 2006 година. Терен номер 1. Славия срещу Академия Горан Пандев в Трумица, Македония, деца 2008 година 0-0. Čuvaj lop! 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 Čuvaj lop!
Ајде, Леоца. Ајде, покиди. Мири, мало. Отвори некој страни, Борко. Ари Борко е. Пак на него. Така да дојди спокојно. До ноги пад. Страги стопчата. Антон. Ајде, Матија. Ајде, не уго. Знати го има. Брже бацам. Па ве ми така. Около. Имам голо пред мој. Давай, Волка! Ариска, иди! Иди, иди! Иди, земи! Дай ма! Ари, обърни се! Напред някой търси! Сам! Ајде, Иван, Иван, кошим го, Иван! Ајде, Даско! Иван, танцем! Олей, олей! Танцем! Браво, Павко, нисто! Иван! Отстъпаме, отстъпаме, Лео! Чакай, отстъпаме леко! Сега стой то, Лео, гърба на десетки! Бос! Ајде, Лео! Ајде, Иван, линия! Оле, Иван! Стойко! Стойко! Стойко, пак си покрил цялата застава, мойто. Ваша топка. Иди, Иван, до края. Иван, до края. Браво, Матей, приди му. Матей. Браво, супер. Матей, играй. Бояк, бояк. Гелео, се видим, гелео. Ајмо, Филип. Браво, Риле. Игри, игри. Арбитро. Браво, браво. Оди, Иван, танче. Оди, Иван. Ајде, Иван. Маско. Браво, Матеј! Браво, Кио! Браво, супер! Иво, Влади, Матеј, тери топа! Вадо, свире, Вадо! Браво, браво! Ајмо, Иво, до края! Лаже, Матеј! Добар! Сам, Иле, сам! Браво, Оги! Браво, Оги! Приключи първото полувреме на срещата на терен номер 2. Партизан Белград срещу Хасково 1-0. Деца 2006 година. Все още няма голове на срещата на терен номер 1. Академия Горан Пандев срещу Славия 0-0. Деца 2008. Никола! Никола!
Pepe. Davaj, Niki. Okolo, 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 okol